Историята на автобус 78. През 1968 година линията е с маршрут от квартал Кремиковци до гара Подуяне. През 1976 година линията е закрита. Открива се отново през 1992 година с маршрут от площад Сточна гара до кръстовището на Поп Груйо и поручник Георги Кюмарджиев. През септември 1995 година линията е с маршрут от Централна гара до автостанция Изток. И последната промяна на маршрута. На 4 септември 2006 година линията е с маршрут от Централна гара до квартал Враждебна. Линията е обслужвана от гараж Малашевци. Подвижен състав: Хигер KLQ 6832 GIF, Yutong E12LF, MAN Lions City G CNG 2018, Yutong ZK 6126 HGA, MAN Lions City G CNG 2014 и MAN Lions City DD ND 313. Да не забравим и MAN ZG 262, Mercedes 0345 Connect G и VMS BLD 220 SLF. Ами това беше за днес.